Казвам се Владимир Павлов, бивш областен председател на Възраждане за Бургас и Сливен и член на националното ръководство на политическа партия Възраждане до септември 2020 година. Първо, това, което ме запали за Възраждане е, че млади хора се бяха ангажирали с налагането на нов вид политика, което така ми даваше свобода и вяра, че можем да променим нещата в България за добро. Тъй като младите хора, знаете, имат енергия, имат по-чисти мисли и желания и това ме спечели. Аз приех още при първите разговори с Костадин Костадинов, приех ролята на човек, който има опит в изграждането на политически структури. Познаваме с него от 2005 година, когато аз вземах активна роля в СДС по това време, а той и неговия шеф по това време, Каракачанов, който беше председател на ВМРО, се бореха с зъби и ногти да влезат в тъй наречената коалиция ОДС, Обединени демократични сили, и искаха едно избираемо място през 2005 година. Знаете, от историята дадахме едно място на ВМРО, влезаха в коалицията и Каракачанов стана депутат от ОДС. Това, което през 2015-2016 началото осъществихме контакт с Костадин Костадинов и той сподели със себе си, че е регистрирал фиктивно една партия, която иска да използва и да развие, но му липсва човек с опит и финанси, защото за това е необходим огромен финансов ресурс и медийно покритие. Пък той в момента няма. Аз разполагах с познанства, с финанси, финансиране, работих в чужбина по това време, имах доста сериозно участие в фирми и имах възможност да си позволя това нещо, но върна в политиката. Това, което искам да ви кажа, е, че наистина в момента, в който се захванахме да развиваме политическа партия Възраждане през 2016 година, зарязах целия си бизнес категорично, защото знаех, че за това трябва 24 часа работа, активност, много тичане, много контакти, много ангажименти. Зарязах работа си, зарязах семейството. Само и само да направим една наистина съвременна политическа програма, която да промени България. Това беше в основата. Искахме нова България, нов начин на мислене, нова политика, нови политици, всичко на ново. По това време аз гледах, не присъствах на тази среща в интерес на истината, но гледах да прехвърля бизнеса си, да ликвидирам нещата, които зависят от мен в бизнеса, за да мога да се впусна в изграждането на партията. Това, което знам от Костадин и от хората, които са ядрото, които присъстваха на това учредяване, тъй като ядрото, за уважаемите зрители, искам да кажа, че цялото ядро е, което напуска и бива изгонено от преврата, което са опитали да направят във ВМРО на Каракачанов. Цялото ядро е изключително от членове на ВМРО. Ядрото имаме предвид на партия Възраждане. Тук за изненада на вашите уважаеми зрители ще кажа, че това е ядро от порядъка на 12 до 15 човека. Да не си мисля, че са стотици, хиляди или нещо друго. Това са едни студенти от Великотърновския университет. Значи това начало е Костадин Костадинов, около него областния координатор на Възраждане в Пловдив Ангел Георгиев, другия, третия човек, който е в ВМРО той не присъства в партийните структури. Николай Дренчев, който е секретаря на организацията, бивш член на ВМРО, изгонен от Каракачанов, и Цончо Ганев, който е прословутата връзка с групировките в Варна, което усилено се крие от Костадин Костадинов и не се споменава никъде. Нали? И това е гръбнака беше от ВМРО, които правят фиктивно, искам да кажа, и на търта фиктивно се регистрира партия Възраждане, като на тази регистрация присъстват всичко на всичко 68 човека с децата, значи, които нямат право по закон за политическите партии да присъстват на учредяване на политическа партия. Така, но в регистрите се записва и документите, които се подправят успешно, се подават, че са 550 човека, че присъстват на учредяването на партия Възраждане през 2014 година, което е тотална лъжа. Ако в момента се опитате да намерите някъде снимка от учредяването, няма да намерите, защото ще лъсна лъжата, че партията е регистрирана в нарушение на закона за политическите партии. Тук е въпросът откъде идват тези 550 човека вписани в учредяването. Откъде се появяват тези 550 човека?
И на един от въпросите, който ме разпитаха прокурори, казаха, вие присъствали сте, защото вашето име е в списъци на учредители. Казах, това е абсурдно да присъствам, защото това време аз съм в чужбина. Нали? Как разбрахте? И те казаха, ние направихме следствен експеримент в залата. Залата с правостоящите и седящите меса. 100 човека е максимума, който може да поеме. И аз казах, значи вие си отговаряте на въпроса. То е невъзможно 550 човека да се поберат в зала, в която могат да се поберат седящи и правостоящи 100. Нали е така? Абсолютно. Да, затова питаме кой го няма. И са разпитали всеки един, от които е вписан. И се оказа, че от тези 550 човека, 400 човека въобще за първи път чуват, че са учредители на политическа партия Възраждане. 2 човека от тях към времето на учредяване на партията са починали отдавна. Тоест не е възможно тези хора да присъстват и да бъдат учредители на партия. А други, близо там 70 човека, по това време са били в чужбина и въобще не са били в България. Всичко е фалшификат, всичко е фалшифицирано, всичко е измама. Още от самото зачеване на този проект всичко е измама. Историята го показва еднолично само на един човек. Костадин Костадинов. Личните интереси, както финансови, така и егоцентрично, нарцистични. Гнусна търговия, надребно. Аз бях областен председател, отговаряш конкретно за Югоизточна България. Бургаска, Ямболска и Сливенска област. Конкретно Югоизточна България. Те наречената област БЯС. Б-Я-С. Така, за Сливен, конкретно ви казвам. Всеки може да провери. Местни избори 2019 година. Нито един човек в листата, кандидат за общински съветник в първата десятка от структурата на Възраждане Сливен. От първо до 10 място продадени, предлагани на чужди формации. Костадин не позволяваше никой да му се меси не само в работата в партията, но и в варненската структура и добричката, за което преко отговаряше той. Огромен скандал, който беше потушен по това време от медиите, защото Костадин вече разполагаше със субсидията доста свободно и можеше да запуши устата на всеки журналист с приемлив договор за пиар, тъй наречени, реклама, с което автоматично се заглушаваше нашето мнение и нашия изказ. Да, причината беше, че всичко, за което се съмнявахме, излезе наяве относно разходването на партийната субсидия. Разбрахме, че страховете ни са се сбъднали партийната субсидия и сметките на партията да са източени. Костадин единственото, което споделяше с нас, даже и с мен като член на националното ръководство, че са в Инвестбанк. Но нито един път за тези години той не се съгласи да даде извлечение от сметката, движението на парите, така както е дължен по устав, и се криеше и винаги избягваше въпросите. Но в момента, в който вече се потвърдиха и в агенцията по вписванията, че той е закупил имоти, къщи, апартаменти, автомобили. Аз знаех за автомобилите, между другото, и се очудвах откъде намира толкова пари, тъй като той на обществеността казва, че кара една кола. На мен ми беше ясно и кога катастрофира. Аз знаех за тези катастрофи, знаех, че е купил още една кола чисто нова. И знаех на какви суми ги купува, по 52 хиляди лева, защото го е споделял. И това, което започнахме разговора, което беше най-обидното, е, че ние всички му помагахме финансово, защото Костадин не работи. Това искам да го подчертая към всички ваши зрители. Костадин никога не е работил и всички го знаехме това. И затова му помагахме финансово той да издържа семейството си, за да може да бъде отдаден изцяло на каузата на партията. Единственото са заплатата на жена му и като общински съветник във Варна. Това са единствените доходи, но те не стигат за всеки ден са хотели, ресторанти, придвижвания, десетки хиляди километри на месец. Разбирате, това са огромни разходи, които няма как с тези доходи да бъдат оправдани, при условие, че той наистина не работи. И това е лесно доказано, защото всеки ден той имаше клипчето от различно място в България. Той обиколи Гърция, Турция, Македония, Унгария, Чехия, Англия, пътува навсякъде, докато Костадин свикваше едно събрание де-факто, за да го има, при което ни разказва колко е велик, колко хора е ангажирал, къде е говорил, как са му ръкопляскали, как са го целували бабите. И това се потвърди на разпита ми по друго дело в Варненска окръжна прокуратура, в което пак ме привлекаха като свидетел във връзка с разходването на субсидията. А Костадин се беше оправдал с нас, че ние сме взели решение той примерно да преведе 30 хиляди на комата си. 45 са. 45 са. Един път е 30 хиляди, след това 15 хиляди.
превежда ги. Тоест, ние взимаме решение на националното ръководство на Възраждане, упълномощаваме Костадин и той се съгласявал и превеждал на комата си 45 000 лева. 30 000 е, че в момента пък по някаква случайност комата му била член на една фондация Искам Бебе във Варна и ние сме мислили за децата и за инвитро процедурите. За срам на всички нас, които по този момент аз организирах протести, може би сте гледали в YouTube защити на животновите в Шарко, всеки ден, за първия ден ме арестуваха 2 пъти. Нали, докато ние браним с месеци, седим и лежим под пек дъжд, той превежда на комата си 30 000 лева и тя след 2 дена правят плакет и обявяват награда Ангел на благодарността и отиват и награждават на заседание на Министерски съвет Бойко Борисов с този плакет. Така, ето тук е скрития момент, който след време аз разбрах, че Костадин наистина има много топли връзки в ГЕРБ, има пряк контакт с Бойко Борисов и не е това, което ние всички си мислим от Възраждане, че искаме да свалиме тази власт. Няма нищо подобно. Костадин просто е част от една огромна схема и тя се потвърждава след време с всичките му действия. Абсолютна е схема, тя е едноличен търговец Костадинов Възраждане. Тя е направена не за да спасява България или да решава проблемите на населението, тя е направена за да облагодетелства един кръг и те да бъдат патерица, как да я кажа, за изпускане на напрежението на тези, които са малко по-радикално настроени, искат рязка промяна. Всички, които са работили с Костадин, всички, повтарям, които са извън неговия кръг, всички го разбират рано или късно и го напускат. Това е истината. Искам хората наистина да разберат, че това е много, много, много дребен човек с дребнало мислене.